здравейте на 5 октомври с Култура БГ. Много ми е приятно, що се отнася до първата ни тема. Не, че другите са ми неприятни в никакъв случай, но се посвещаваме в началото на филма Гунди, легенда за любовта, посветен на живота на легендарния футболист, който се очаква да тръгне по кината през 2024 година. Появиха се първите кадри на филма. Аз лично съм изключително впечатлен, но повече по въпрос ще ни разкажат режисьора Димитър Димитров и оператора Борис Славков. Добре дошли. Благодаря за поканата. След това ще попеем, ще ви представим третия международен хоров фестивал Момчетата пеят, в който ще участват състави от България, Белгия и Швейцария. Заедно с професор Адриана Благоева ще говорим по темата. Сега обаче се насочваме към Александра Гжелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими, аз се намирам в галерия Прегърниме. Тук от 19 часа предстои събитието Миниатюри за Рони. Вечер в памет на Андрония Попова Рони, която ни напусна преди 5 години. Ще съберат музиканти, приятели и, разбира се, вход отворен за всички, които искат да дойдат, да я почитат, да си спомнят за нея, да чуят музика, свързана с нея. Всъщност това е част от дългосрочен проект на галерия Прегърниме, която организира. Това е третата поредна вечер в памет на музиканти, джаз музиканти, които вече ги няма. Първата беше посветена на Васил Пармаков, след това на Румен Тосков, Рупето. Тази вечер от 19 часа на прекрасната Рони. Благодаря ти, Шани. Тъй като нашия екип е разпръснат в цялата страна, ще отидем и до Габрово, където предстои тази събота и неделя откриването на дългоочаквания център Кристо и Жан-Клод. Но преди това да видим какво ни подготвил Владислав Селов от Пловдив. Здравей, Влади! Здравейте, от Пловдив също ще си спомняме за музиканти, които ги няма, но всъщност ги има. Милчо Левиев, неговото творчество продължава да живее в поредица от изяви, като преди време беше соната 57 с недовършени негови произведения, а сега ще чуем филмовата му музика, претворена в песни, които ще изпее Вики Алмазидо с участието на изключителни музиканти като Антони Дончев, братя Владигерови, Валери Костов, Струнен квартет от Пловдивската опера и млади музиканти. Това е концертът Отклонение, който предстои на 6 октомври в петък в Дома на културата. Борис Христов, след малко ще ви разкажем повече. Благодаря ти, Влади. Ние преди да отидем към филма Гунди и легенда за любовта, за съжаление трябва да отбележим някои тъжни факта от вчерашния ден. Не просто тъжни, ужасни, отвратителни. На 50 годишна възраст внезапно почина Владимир Трифонов. Скъп приятел на нашето предаване, програматор на филматетично кино, Одеон и кинофестивала Киномания. Изключителна фигура, влюбена в европейското кино и голям негов познавач. Владо Трифонов беше един от хората, на които дължим срещите си с големите постижения на киното на Европа. Като такъв беше наш чест гост и много ще ни липсва. Бог да го прости. Опелото ще се състои в петък, 6 октомври, от 11:30 в храм Свети Седмочисленици. Също така, още една тъжна новина от вчера, напуснани Иван Минчев, музикален продуцент, менеджер, инициатор на много концерти, фестивали и албуми, ярък музикален журналист, импресарио и много близък приятел на Милчо Левиев, страстен почитател на джаза, който е помогнал на много, наистина много музиканти. Бог да го прости и него. Ето така, скъпи приятели, тръгваме към темата за филма, но това са хора свързани с нашият така общ културен свят, под който ние ставаме малко по-пусти. Разбира се, самия Гунди, ние така, дори да не сме били свидетели на неговата кончина, по същия начин знаем какво се случва, когато той е изненадващо светил от този свят, заедно с друга легенда на българският футбол. Но Гунди, като че ли с вас започваме, много повече просто от един футболист, много повече от един човек, който така повежда спортните запалянковци към чистотата на спорта, изключителния талант и всичко останало. Много е ужасна тази дума, знам, но тук за него думата икона наистина е много близко. Нали така? Ами да, това, което е впечатляващо за него и това, което е може би различното от останалите спортисти и футболисти така по онова време, е онази аура, която той е имал. И това, което за нас беше любопитно и за мен като режисьор, е всъщност да се намери този ключ. Защо той е бил толкова харесван и толкова, нали, обичан? Може би тази скромност, може би тази искреност, която е притежавал, може би това, че е бил на върха, все пак си е знаел къде му е мястото и не се
така държал като звезда. Като звезда. Което може би е така, по този начин хората са го чувствали близък. Да, и освен това тази верност към отбора. Аз не защото съм така страстен левскар и всичко останало, но също много рядко остава тази, то вече в днешно време е по-скоро невъзможно, да останеш верен на един отбор, да кажеш, аз тук съм се родил, тук ще умра, дали, което се казва да. И в така промо материалите, които гледат. Да. Ами това според мен е най-вече, освен към един отбор, естествено, неговата любов към този отбор е неоспорима, но той е бил и националист. Той за него, той искал да играе за България, искал да играе в България. Националист е малко по-така. Националист звучи, да. Да, но наистина патриот, който е реално обичал държавата си и е искал да бъде тук и да се развива тук, което също е страшно и актуално и за днешния ден, за днешния момент, за хората, които взимат нали, решението да останат в България и да се развиват в България и да бъдат най-добрите нали, тук и да дават пример. Че може. Че може. И има как да стигнеш до някакви върхове. Господин Славков, към вас сега малко, защото аз наистина не, защото сме посетени на киното, но тези първи кадри наистина дават заявка за един изключително добре заснет филм, един измислен филм в визуално отношение. Много ми е интересно, защото виждаш се играта и с оптиката и всичко останало, в какъв ключ е подходено, защото това са наистина, още от началото се вижда едни кадри, които са много свързани и с епохата, в която така се развива главния герой. Ами аз си, реално и ми така силно вярваме, че в основата на всичко е подготовката. Ние сме вече 19 години с него екип и положихме страшно много усилия на ниво подготовка да проучим епохата и да направим така, че този филм да има същевременно съвременно звучене, но и когато го гледаш да лъха на епоха, т.е. тя да се усеща. И поради тази причина ние гледахме страшно много материали от всички филми, които са се заснемали в периода 50-те, 60-те, 70-те. Видяхме на каква лента се е снимало. Изготвихме цветови гами, които да отговарят на това, за да може цветопредаването на зеленото, на жълтия цвят, на синия цвят да отговарят по правилния начин. Взехме под найем обективи от Австрия, които са Hulk Vintage 74-та, които самите лещи дават това усещане за епоха. Въобще ние направихме всичко, което е по силите ни, епохата да бъде пресъздадена с достоинство и с това, което заслужава да бъде. Защото този период от комунизма е красивата част от комунизма. Тоест тогава сградите са били нови, всички са били, мъжете са били облечени винаги с костюми, изглеждали са прекрасно, дамите са били с рокли. И сме се опитали да пресъздадем този чар, който тогава е присъствал в бита. Да, господин Димитров, вие не сте и от вчера заедно, както се казва, с оператора. Със сигурност се личи и тази спойка. Не, защото аз съм гледал, примерно, Събирач на трупове, да. Който е един филм, който аз изключително много харесвам, именно защото, освен много хубави актьорски така, образи, които се развиват по един много шантов начин, вижда се какви огромни усилия са в снимачната работа, в движението на камерата, в разказа. Това, просто като го гледах тогава на времето, викам, Боже, какво усилие е положено истински, за да се разкаже една история. И тук като че ли натам вървят нещата. Да, определено. Това, което каза... Личи си, че с удоволствие сте работили по тази тема. С огромно удоволствие. Значи ние много отдавна чакахме нещо, което проект филмов, който да ни провокира изцяло и на 100%, да ни така събуди творчески ентусиазъм, мозъците да ни купнеят да започнем работа по филма и в рамките на няколко дни даже ходихме специално в Родопите да го направим това нещо на абсолютно спокойствие, като предупредихме целия екип, че не искаме да бъдем
ангажирани с всичките проблеми на, нали, продукцията, които, нали, предстоят, за да може да си прецизираме точно това усещане на филма, сцена по сцена, какво се цели в сцената, как да изглежда и така нататък. Не си измислите да си го разкадровате, една хубава режисьорска книга да се направи, да, както е редно. Защото отново, нали, както си говорихме, тази отговорност към този човек го заслужава не само ние като творци да го направим, каквото имаме лична отговорност към нас самите, но и самата личност заслужава ние да бъдем максимално точни, максимално подготвени, педантични, за да може да се покаже един максимум визуален, което той реално заслужава. Както и онази тежест, господин Славков, защото върху вас и вашето усилие ще са вторачени, да не кажа стотици хиляди, да не кажа милиони погледи, защото Гунди е много отвъд чистото левскарство. Той е един национален символ. И така, според мен, интересът ще бъде огромен към това, което правите. Много по-различен от обичайното. Да. Да, така и сме правили филма. Това е нещо, което от ден едно се обяснява, че този филм не е само за мъже, не е само за футболни фенове, не е само за левскари. Любовна история, също така, да, си каза, важна. Опитали сме се да разкажем филм по такъв начин, че той да говори на всеки един човек, когато седне да го гледа, и да не остане безпристрастен. Тоест, опитали сме се да пипнем по струните, които по някакъв начин ще жегнат от дете до баба и дядо. Много се надявам. Наистина филм за гледане. Това е почти оксиморон вече в нашето съвремие. За добро или лошо. Аз няма да влизам в този коментар, разбира се. Да. За екипа някои думи. Да започнем и за сценария. Ясно, той, да започнем от него и да вървим към главния герой, който е много интересен актьор. Ами, тук е любопитно, всъщност те двете теми за екипа и за темата така са в едно и се преплитат, защото всъщност събирането на екип, основен творчески екип, да, започна с изключителен страх на всеки един, когото поканихме. Първият, който най-много се страхуваше, бях аз. Когато Иван Христов и Андрей Арнаудов ме поканиха да бъда режисьор на този филм, аз първоначално инстинктивно казах не. Ми да е много разумен отговор, да, какво? И благодарение на тяхната смелост и упоритост, всъщност, те ме убедиха, че ще направим филм, който ще си заслужава. Процеса на Котка и Мишка, дали ще го правя, няма ли да го правя този филм, беше дълъг сравнително. Това беше преди, може би, 2 години. Докато накрая те не ми обещаха, че ще направят всичко по силите си този филм да бъде достоен за гледане и достоен за този българин и тази личност. Защото аз не исках да направим нещо, което да посрамим неговото име. Ей, Ваня, Андрея, толкова години са се посетили на тази, че направо, мисля, че бях полудели по едно време. Ами да, но този техен ентусиазъм е заразителен. Той дава една енергия на нас, след което тази енергия се, нали, прехвърли при мен, и съвсем обонев сценариста отделихме много време по самия сценарий, да можем да го изчистим, да се лишим от излишното и да направим един самостоятелен филм, който е игрален филм, а не документален филм, което е изключително важно да се каже. Да се напомни, то се казва, но да се напомни. И след което беше много, много любопитно, когато започнахме да събираме екипа. Примерно имах един изключително интересен разговор с художника на филма Ванина Гелева, която като прочете сценария, след това около 2 часа някъде ми казваше, че това е лудост, това е много, това е огромно, аз луд ли съм, ние всички нормални ли сме, как ще стане това нещо. Знаем нейната искреност, да. Така, същото се случи горе-долу, тя беше малко по, нали, обрана с повече опит, дамата Елена Иванова, художника по, нали, костюми. Споменавам ги специално като творчески, защото филм в епоха, ние разчитахме на тези две прекрасни дами да ни помогнат да създадем това цялото усещане за тази красива епоха, която някакси ние лично гледаме с лека така носталгия. Женските аксесуари, красотата на, нали, автомобилите, архитектурата и така нататък. И по този начин всеки един, който беше така поканен във филма, изпитваше един страх към това нещо. И лека по лека всички се успокоихме и започнахме да даваме всичко от себе си и да вярваме все повече и повече, че това просто е един филм, който е много важен, но ние трябва да направим каквото можем. И общо взето това е така любопитното, че всеки първата му реакция беше не. Страх ме е. Отговорността е огромна. Отговорността е огромна.
Важното, че тази зараза се пренесе и при тях и в общи линии нямаше човек от екипа, който да приемаше проекта като работа. Тоест, от един момент нататък за всеки това беше проект, който той искаше да бъде добре разказан. Не се гледаха часовници, независимо, че ние имахме така не малко време да пресъздадем този проект, но в същото време, колкото и време да имаш, винаги е малко за това. И в общи линии дори безкрайната умора на екипа от начало до край не повлия на това те да приемат и да действат с любов в този филм, а не да го приемат като просто поредния проект, който трябва да бъде завършен. Много се радвам и на вашата енергия, която е видима и така имаме усещане наистина за нещо добро на този етап. Кога се предвижда? Ясно, ние споменахме 2024-та, че ще излезе. Как го виждате в планово отношение? Искрено се молим и се надяваме всичко да върви по план, което е за самото начало на 24-та година. Това е за първият триместър. Да, постпродукцията е тежка. Филмът е много, много изискващ. Също, да, има много компютърна анимация, има много, много труд, който за да може да се довърши този филм, да изглежда наистина това, което ние сме поставили като материал, да бъде изграден до края както трябва. Му трябва време. И тези срокове варират, защото заетостите и нещата, които се отварят, са непредвидими на 100%. Но ние ще направим абсолютното усилие, творчески, Иван и Андрей, организационно, това нещо да се случи в рамките, за да може да, възможно най-скоро филма да може да излезе. До момента се действа много бързо, много спретнато, защото програмата ни е много добре организирана, ясна, знаем какво искаме и се действа много бързо. Това мога да ги уверя зрителите, че никой не се мотае, а само това се прави. Ние сме се отдали изцяло на това да се завърши филма. Аз не поемам нови проекти, за да мога да го довърша. Съм изцяло отдаден в постпродукцията на филма. Монтажа и постпродукцията, знаем, че няма как това решава техника. В повечето случаи. Да, и си е техника, визия. И си е време, което там няма как реално да се спести. И така че общо взето всички очаквам. Аз лично също чакам с нетърпение да го видя завършен. Абсолютно. Но нищо, нека има напрежение в очакването, нека да се трупа. Желая от сърце успех. Благодарим. Благодарим. Връщаме се при Александър Гюзелев. Дими, а ние сме тук в галерия Прегърниме. Предстои приятелска среща, импровизиран концерт. Какво точно? Сега ще си говорим с Михаил Йосифов, който беше заедно с Рони и в музиката, и в живота. Здравейте! Здравейте! Здрасти, Шани! Здравейте на всички! Приятелска среща, кого сте поканили тук? Кого си поканил? Кой ще дойде? Кой ще свири? Първо използвам възможността да благодаря на галерия Прегърниме за поканата. Те направиха два концерта до тук пак за колеги, които си отидаха. Да. За Румен Тосков Рупето и за Пармаков. Нека да кажа с подкрепата на Национален фонд култура. Да. Това благородно мероприятие. Благодарим и на тях. Благодарим. С мен се свърза Мари Росен, нашия текстописец на NS Comics. Той е близък приятел с Милена и с всички от екипа на галерия Прегърниме. И заедно с моя любим приятел и колега Александър Даниел, Санди от NS Comics, се роди формата Миниатюри. Шегувам се, формата. Така го кръстихме, защото ще дойдат много хора, времето не е много и всеки ще посвири, може би, сам авторски неща и после ще се оплетем. Надявам се, това ще е така най-приятната част. Кои други? Очакваме много интересна палитра. Половинката от дулото 1000 имена, 1000 names. Маргото, който се подвизава под прозвището Musical Status, музикални архитектури или скулптури, както искате го наречете. Ще имаме огромната чест и удоволствие Росен Захариев Роко да е с нас, както обикновено. Много хора не успяха, а много исках да бъда тук нашия контрабасист Георги Дончев, Иво Александров, виолончелист, с който аз работя много от филхармонията, той също е възпрепятстван. Димитър Гурчаков, пианиста, мой любим приятел, и той е в чужбина. Но ще дойдат много-много хора. Станислав Арабаджиев, пианист, който работеше с Рони в музикалното училище като корепетитор, също ще дойде. И част от, споменах Пармаков, сина му,
неговата група Трухи, която е пак електронен формат. Също по пътя на музиката, да, като баща. Но... Да. Нека не говорим само за музикантите. Това все пак е, както ти каза, малък, интимен, семейен, такъв домашен концерт. Той ще е бъдат... пространството. Да, ще бъдат и, пространството е перфектно за тази цел. Ще бъдат и всички близки, най-вече семейство, майката на Рони, децата, още семейен купон. Вашите деца. Да са живи и здрави. Аз съм убедена, че всеки от музикантите, които е работил с Рони, би искал да бъде тук. Просто са възпрепятствани някои. Знаете ли, аз не я познавах приятелски. Срещали сме се по повод участия, интервюта. И точно сега, като говоря за нея, винаги се усмихвам, защото ми е останало спомен за едно толкова приятно присъствие извън сцената, преди интервютата, като разговор. Винаги много лъчезарно, винаги много усмихнато. Дори когато с Sentimental Swingers идваха много по-рано, обличаха се, гримираха се, тази изключителна стриктност. Но какъв беше, имаше ли образ на сцената? Каква беше в музиката Рони и в живота с приятелите и близките? Ами, за присъствието на сцена ще кажа първото, така докато го казваше, първото нещо, което си спомним, явно е най-яркото. Спомним си няколко от концертите на Секомикс, на които все пак и аз съм свирил, но имаше отделни изпълнения, в които аз не участвах. И помня пеенето с затворени очи и имахме едни костюми по едно време, такива с крила и с това. Беше доста, с много малко казваше много и наистина имаше за какъв мъничък човек огромно присъствие и силна енергия около себе си. И много енергия в много посоки, свързани с музиката. Тя е, да, и не само музиката, то като цяло, така го наричат, музикално сценичните изкуства и като преподавател в училището, и въобще като общественик с близките си, с всички ученици, приятели, съмишленици, то е една цяла такава работа, която не може да се каже само музикант, нали, това е човек. Да, всъщност как започна нейния път в музиката? Аз изпомням, изведнъж научих за Насекомикс, те вече бяхте известни, Sentimental Swingers, после и Help Me Jones, поне казвам в моите възприятия, но вече доста, се знае. Започнало доста преди аз да знам, защото Рони е по-голяма от мен доста, 8-9 години. И преди да се познаваме, още завършва училището музикалното в София, отива в САЩ, където учи висше, прибира се, като цяло посоката е първо оперно пеене, после джаз пеене. И с всичките, моя Адаш, Мишо Йосифов, тромпетиста, велик наш музикант, от ученици са заедно. Като цяло свиреше интелигентна музика, повече джаз и оперно имаш така пробиви. Но когато се запознахме, се роди Насекомикс след 2000-та година, 2001-та някъде, и почнахме опитите с малко по-авангардно и електронно и по-тежко звучене, благодарение на моите глупави насоки. И този път така продължи вече в по-зряла възраст за деца, направи един албум, който все още приятели ми извънкат, които в момента имат малки деца. Абе, не мога да повярвам, страхотен. Има един детски диск с детски песнички. Как се казва, може би някой от нашите? Ами, името не мога да сета, но по връзка и с галерията, отпред артворка е на едни деца, които са от тук пак, мога да се каже, наши колеги. Детският диск е заедно с Деси от Future Shock и Sentimental Swingers и Арабел Караян. Какво предстои свързано с Рони? Знам, че подготвяте албум. Ами, аз записах един албум, пак с много от хората, които споменах преди малко, участват почти всички, който е чисто инструментален и са мои неща посветени на нея, писани още отдавна и по-скоро, който, за съжаление, не мога да обявя сега кога и как ще се появи, но е готов и със сигурност ще... Чака да се появи. Да, и ще завърши така това, което в целия ни разговор премина по един, мисля, достоен начин. Много благодаря тази вечер.
приятелска среща, импровизации музикални. Миниатюри за Рони в галерия Прегърниме от 7 часа. Заповядайте. Благодаря много. Това е от нас. Дими, заповядайте. Благодаря ти, Шани. Ние обещано отиваме отново в Пловдив, където отново ни очаква Владислав Севов. Влади, заповядай. Здравейте и ние обещано ви отправяме покана за концерта в памет на Милчо Левиев, в поредния такъв. След соната 57, в която известни музиканти претворяваха негови музикални идеи, сега филмовата му музика ще бъде пресъздадена в песни. Песни, които ще изпее Вики Алмазидо в компанията на изключителни музиканти. Отново сега ми е драго да я посрещна тук, макар че споходи и много неприятна новина във вчерашния ден, която вие вече анонсирахте. Един от съмишлениците на този проект, от съмишлениците и приятелите на Вики Алмазидо, Емил Чулевиев, Иван Минчев, ни напусна, така че предполагам концерта ще бъде и в негова памет. Здравейте! Разбира се, че ще бъде в негова памет. Аз мисля, че ако беше тук Милчо, нямаше да се замисли дори за минута. Иван е част от живота, от моя живот около 25 години и от живота ни с Милчо 20 години. Участник във всичките ни по различни начини. Участник във всички наши проекти. Било то албуми, било то фестивали, концерти, в личния ни живот. Той беше наш кум на сватбата ни с Милчо. Така че болката е голяма, но както казах аз, може би го като пратеник отива горе при Милчо, за да чуят заедно концерта, който, разбира се, се случи в любимия град на Милчо, Пловдив. Градът, както казваше той, с главно Г, градът на планетата. Между другото, докато ние говорим, зрителите ще видят кадри как двамата с Иван Минчев именно разпръсвате праха на Милчо Левиев над любимия му Пловдив. Да. Ако се върнем към концерта, отклонение, горещо пладне, Понеделник сутрин, знакови филми и знакови мелодии, предполагам. Как ще бъдат претворени те обаче? Един от плановете на Милчо, от идеите, които остави недовършени, беше тази музика да се изпълни на български език, защото това са български филми. Златна Костова ни помогна много с това. Аз също участвах малко. В написването на текстовете. В написването на текстовете, да. И така се получиха едни много хубави текстове, мисля, за българска музика. На мен ми харесва, че пея на български. Тук почти изцяло в целия този албум. С изключение само на една пиеса, аз пея на български. Около мен има невероятни музиканти. Разбира се, Валери Костов, който е винаги много близо до Милчо в почти всичките ни проекти. Той направи аранжиментите и за албума, и в съвсем друг вариант за концерта, който ще се състои. До нас е Антони Дончев, разбира се. Братя Владигерови, на барабаните е Кристиян Желев от младата генерация музиканти, Васил Хаджигрудев на контрабаса, Иво Пълнов, саксофонист, флейтист. По някакъв начин всички те свързани с Милчо и с неговата музика. Всичко, което ще се случи на сцената, е свързано с Милчо. Да, те не само са изключителни музиканти, но и дълбоко свързани с дълбоко Милчо Левиев. Братя Владигерови, предполагам, заради учителя на Милчо Левиев, Панчо Владигерови. И не само ще участват деца от музикалното училище Добрин Петков, защото ние сме в тесен контакт с тях по няколко проекта. И те ще изпълнят ударната секция. Децата, които учат ударни инструменти, ще изпълнят Blue Rondo à la Tour, което отново е аранжимента на Милчо за грамето с Ал Жеро. Ще свирят, две деца ще свирят част от Рапсодия Вардър, пиано и цигулка, така че всичко ще се обедини около Милчо. Като споменахме Антони Дончев, който ще е в сърцето на проекта, той пък с оркестра на БНР имаше концерт, посветен на музиката на Милчо Левиев. Но сега тя ще напомня ли, тези песни ще напомнят ли за филмите или ще чуем съвсем различни произведения? Като мелодии, разбира се, аз съм изпяла нота по нота. Така ли, съвсем различни няма как да са, но с друг да дух. Но сигурно мига, в който има текст, самото фразиране се променя малко. Без да променям мелодията, но сигурно по друг начин ще звучат. Аз мисля, че още по-близо до хората, защото като има текст, като има поезия, мисля, че стига още повече до хората. Запява се.
Едната част от този проект всъщност е на... издаден в албум, а другата ще бъде поредица от концерти или този концерт? Нека да направим този концерт и ще продължим. Аз не мога да не благодаря много на община Пловдив, която е застанала много до мен, до сдружението Милчо Левиев и ни помага по много начини. Община Пловдив и есенния културен календар всъщност стои зад този проект, което е една много, много приятна, хубава, приятелска помощ и надявам се, че ние ще се отплатим по начина, по който ще се състои концерта утре и на хората, и на всички, които участват, на целия екип. Около себе си наистина имах един много добър екип, който ми помагаше, защото за мен това е първи проект, който аз осъществявам. И не може без помощ от нашите приятели, както са казали другите наши приятели, не може. В албума има и два бонус трака, като един е от, вече не е от български филм. Кой е той? Това е от един американски филм, Chickpeas, се казва филма. Музиката е на Милчо. И другия бонус трак е Писмо до Америка. Това са две теми, които Милчо участва с тях в един друг албум, соло пиано. Но ние ги сложихме и тук като бонус тракове, понеже те са отново върху филмова музика, така че трябва да присъстват в този албум. Разбира се, остава да отправим поканата. Утре вечер... Мога да кажа също, че албума завършва с... започва с темата от филма «Понеделник сутрин», а накрая Валери Костов посвети в памет на Милчо една пиеса, която се нарича «Неделя вечер». Не съм сигурна дали тя ще се изпълни на концерта, но ще засегнем много наистина от ключовите, от култовите, от филмите, които още помним мелодиите. Емблематични мелодии от емблематични филми, предимно от 60-те, когато джаза навлиза и в българското кино. Милчо Левиев, концерта «Отклонение» с тези изключителни музиканти утре вечер в Дома на културата Борис Христов. Благодаря ти, Влади. Ние следващите ни две теми отново са свързани с музиката. Преди да ви срещнем с професор Адриана Благоева, която е при нас, да кажем, че предстои една изключително радостна музикална среща. Концерт за виолончело на холивудски композитор Дани Елфман. Ще звучи тази вечер в зала България. Той също ще бъде там. Солист на Софийската филхармония ще бъде големият виолончелист Готие Капюсон, а диригент на вечерта е маестро Найден Тодоров. Изумителното сътрудничество между двама забележителни музиканти и партньорството на 4 световни оркестъра раждат нова класическа творба – концертът за виолончело на холивудския композитор Дани Елфман, написан за френската звезда на челото Готие Капюсон. За този главозамайващ проект стоят Виенските филхармоници, оркестъра на Радио Франс, филхармонията на Сан-Франциско и Софийската филхармония. Партитурата е отдавнашна мечта на самия изпълнител, за когото е създаден този съвременен класически концерт. Винаги съм бил голям почитател на музиката на Дани Елфман, познавам цялото му творчество. Винаги съм мислил, че ако мечтаеш за нещо, трябва да го преследваш, така че написах на Дани без да го познавам и казах колко обичам музиката му и ще се радвам да го срещна. Отидох да го посетя в студиото му в Лос-Анджелес преди няколко години. Запознахме се, започнахме да говорим, решихме да работим заедно и това беше началото. И преди няколко години го помолих да напише концерт за мен и той се съгласи. Това, което беше пленително за мен, беше начинът, по който работи, защото той е филмов композитор, има и няколко произведения за класическия подиум, но композиторите, които работят в киното, са свикнали да правят много промени в партитурите си заради режисьора, заради визията, заради дължината на сцените. В началото той ми казваше: моля те, кажи ми, ако има неща, които искаш да се променят. За мен беше необичайно композитор да ме пита, искам ли да промени нещо. В началото аз бях много любезен. Не бих си позволил. Но после започнах да давам предложения. Двамата влязохме в една страхотна творческа дискусия. Музиката на Дани Елфман е класика. Първо в света на киноиндустрията, но концертната сцена силно го изкушава и предизвиква.
Когато пиша музика за филм, аз откликвам на това, което виждам. И всичко, което правя, идва като отговор на това, което виждам пред мен. Картината ми казва какво да правя, дава ми информация. Да се пише за концертния подиум е много по-трудно, защото започваш от нищото. Няма нищо, което да ти каже, така трябва да започнеш, натам трябва да вървиш. В правенето на филми сътрудничеството е много важно. Работата с режисьора. Ти отиваш с идеи, но трябва да ги филтрираш през въображението на режисьорите. През по-голямата част от времето се опитвам да проникна в главата на режисьора и да схвана как работи тяхното съзнание. Това, което ми харесва в писането на концерти е, че също има много партньорство, защото пиша за определена индивидуалност и ми харесва да превърна този музикант в част от творбата. Когато пишех първия си концерт, той беше за цигулка и композирах за цигуларка, с която вече бях работил. Казах и имам чувството, че се нуждая да се слея с теб. Това отвечено ли е? И тя ми показа цигулковия концерт на Брамс и видях как цигуларят, за когото е бил създаден, е добавил ноти, зачертавал е цели пасажи. Казах, това е изумително, всичко това е отпечатък на самия цигулар. Да, каза тя, Брамс не е приел всички предложения, но е взел много от тях и цигуларят е бил много сериозен участник в процеса на композиране. Мисля, че Дани Елфман има много уникален стил на композиране. Разбира се, той е вдъхновен от Стравински, от Шостакович, но той има наистина собствен стил, негово ДНК, което чуваме в неговата музика към всички филми на Тим Бъртън. И това, което обожавам в тези творби от първата нота на партитурата е, че веднага разпознаваш този негов стил и тази музика и това беше точно нещото, което исках. Казах на Дани, ако композираш концерт за мен, искам наистина да си ти и твоята музика. Не съм имал никакви изисквания относно техниката и виртуозността, но и двамата искахме втората част на концерта да е леко откачена, да е блестяща и всъщност тази втора част е много предизвикателна. По време на работата Дани Елфман композира цели три различни финала на концерта, от които Готия Капюсон да си избере. От своя страна французинът признава, че няма търпение друг виолончелист да изпълни концерта на Елфман, за да може Готие Капюсон да му се наслади, но вече не като интерпретатор, а като слушател. Никога не се опитвам да разкажа на публиката някаква история. Предпочитам те да си измислят своите истории. Знам, че стилът ми на композиране е разказвателен, защото аз съм дете на 20 век и този стил на композиране, особено на 20-те и 30-те, десетилетията дали голяма част от моята любима музика. И все пак не разказвам определена история. Все пак това не е балет, където имаш историята на Лебедово езеро или пък на Спящата красавица. Аз просто пиша музика, която е цветна, която идва от въображението ми. Когато пиша дадена класическа партитура, мисля за дъщеря си. Тя слуша репетициите и ми разказва своята версия за историята и аз отговарям. Вероятно, това е доста вярно. Така че ми харесва публиката сама да си измисли историята, защото не искам да им казвам какво да мисля. Така, продължаваме напред с обещаната следваща много важна и интересна тема. Третия международен хоров фестивал предстои от утре. Момчетата пеят се нарича. Той се състави от България, Белгия и Швейцария, ако не се лъжа. Да. При нас е професор Адриана Благоева. Истинска чест. Как сте? Добър ден, благодаря. Вече във вълнението на последните мигове. Да, пристигат така съставите, да, оформят се. Готвим се за началото. Така че с вълнение посрещаме утрешния ден, когато е старта на фестивала. Да разкажете за тази година какво се случва. Съставите са малко по-малко от предишният път, но което нищо не означава за един хор фестивал. Да, тази годишния фестивал, в него участват 4 състава. Хора на Софийските момчета като хор домакин, хора на Пловдивските момчета Стефка Благоева, хора на момчетата от катедралата Свети Урсен в град Солотурн, Швейцария и хора на момчетата от Фландрия, Белгия. Това са нашите участващи състави. 4 хора, всеки със свое собствено ампула, всеки хор с свои много интересни художествени постижения. И затова мисля, че това, което ще представим на публиката в тези няколко дни, ще бъде едно много интересно звуково съчетание, не само като представяне на различни момчешки хорове, а просто и като настроение на музиката, която всеки един състав ще поднесе.
Ние като традиционни почитатели на хора на Софийските момчета познаваме голяма част от онова, което те изпълняват в различните стилистики. Изключителен хор, традиционно има си хас и под вашето ръководство и участие да не говорим. А разкажете ни за другите хорове, те в какво се изразява тяхната специфика? Българският състав, който участва освен нашия хор, това е хора на Пловдивските момчета, Стефка Благоева. Това е много един интересен момчешки състав. Този състав пристига тук при нас със своята момчешка формация. Диригента се казва Милка Толедова. И това е един състав, който е много жизнен като начин на изпълнение. Той е изключително атрактивен в концертната си дейност и затова смятам, че ще допадне изключително много на публиката. Катедралния състав от град Солотон, Швейцария, катедралния момчешки хор, е също много интересен със своята първо много дълголетна история. Той е създаден в края на 9 век и така, не че през всичките тези векове се изявявал толкова активно, колкото напоследък, но така или иначе това е една изключително сериозна традиция. Най-старият всъщност хор в Швейцария. Еми, той имаше и чума по едно време, така че той със сигурност е спряла дейността 14 век. Общо взето, бих казал, че това е един образец на много класически тип момчешки хор. Затова, защото момчешкото хорово пеене води традициите си от католическата църква и това е един образец на един такъв тип състав. Те ще изпеят и подобна музика, която е свързана с тяхната пряка конкретна богослужебна дейност, но освен това... Тя богослужебната дейност е свързана и с Бах и с другата. Да, именно. Това, което ще представят обаче, включва и много интересни съвременни произведения. Третия наш гост, това е хор от Фландрия, Белгия, който е създаден през 31-а година. Първоначално към една семинария, Сент Никлас се казва града, където е създаден този състав. И малко по-късно се променя неговата структура и той сега съществува като не църковен състав, а просто като така, граждански състав, така да се каже. Да. И пристига при нас под тази форма. Това е също един състав с много сериозна художествено-творческа кариера, с много сериозни постижения и репертуар. И също ще представи свои специфични творби, предимно съвременна музика, свързана главно с църковната тема, но има и обработки на народни песни, има и така по-съвременни... По-светски творби, по-светски творби. Мисля, че всеки един състав, както споменах преди малко, носи своята специфика и точно това е всъщност интересното, че ще се получи един букет, бих казала, от звуци, от настроения, от емоции, защото така изпълненията на момчешките хорове по принцип са емоционални. Момчетата така много директно реагират в процеса на изпълнение. Те са спонтанни в музикалното изпълнение. И когато сме на такъв форум, където са само момчета, тук има една много интересна атмосфера, която се създава. Това го наблюдавахме и в предишните издания на нашия фестивал. И заради това се надявам, че и в това сегашно издание ще се получи така. А къде ще се проведе този празник на хоровото изкуство? Този празник на хоровото изкуство ще се проведе главно в залите на Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Бих искал да подчертая, че входът е свободен за всички концерти. Точно така, това е важно. Да, откриването ще бъде в петък на 6 октомври от 18:30 часа. Заедно с откриването ще протече и първия фестивален концерт. На 7 октомври сутринта от 11 часа ще бъде втори фестивален концерт. Красно. И на 8 октомври в неделя ще бъде гала концерт. Освен това, имаме два концерта, в които ще участват общо 4 хора. Ще се разделим на 2 отбора, така да се каже. И ще участваме в по-малките градове в Долна Баня и в Ботевград с по един концерт. Така че да можем да представим този вид хорово пеене и в тези по-малки населени места. Всъщност това е много важно, за да може и изпълнителите да се срещнат с по-друг тип публика, а хората от тези градове да се срещнат с нещо рядко срещано като вид хорово пеене. Защото така или иначе момчешкото хорово пеене е по-рядко като хорово пеене. Изключително рядко. Знаем колко е сложно въобще създаването на един момчешки хор, колко голямо е текучеството по съвсем. Да. Така физически причини. Ясни причини, да. Така че нещата са
много, според мен, интересни, особено за тези, които са хора, които са любители на хоровата музика. Мисля, че това ще, този фестивал ще им достави удоволствие. Мисля, че всеки, който обича музиката, класическата музика, няма как да не обичаш хоровото изкуство. Някакси това е невъзможно. Да, това е една емоция наистина, да, която така човек, когато се срещне директно с нея, още повече в живото изпълнение, хоровото пеене е много въздействащо. Много въздействащо. Просто има така една енергия, която се предава от състава към публиката, и когато така наистина състава е мотивирана, според мен нашите състави са такива, те ще могат наистина така да завладеят слушателите. Абсолютно съм убеден. Да ни подскажете какво предстои за софийските момчета, или да оставим първо да мине фестивала, така, срещата. Предполагам, че така отново ще имаме така доста активна концертна дейност, но в момента сме се насочили тук, да, към тази сфера на дейност. Да. Тук и сега, защото това е една много голяма отговорност за нашия състав. Това е чест за нашия хор да посрещнем толкова гости от чужбина, толкова много деца, да ги така, да се чувстваме уверени домакини, а те да се чувстват удобно тук при нас, да се създадат тези контакти, тази атмосфера, тези приятелства, които обикновено са факт в края на едно такова подобно събитие. И се надявам след това да продължим напред с нови интересни концерти. На добър час от сърце. Организационен кураж, че толкова много момчета на едно място, направо човек се плаши. Но благодаря много. Сигурен съм, че вие имате своята методология да се оправите с тези талантливи деца. Благодаря ви. На добър час. Отиваме в Габрово, разказахме още в началото на предаването, където центърът Кристо и Жан-Клод отваря врати с тридневно събитие в един по-символичен план, разбира се. Какво предстои обаче ще научим от Теодор Стамбулиев, който е там. Здравейте, Ел. Здравей. Роден в Габрово, това е само малка частица от нещата, които могат да видят габровци и гостите на града в тази огромна постройка. Бивша гимназия по текстил, тя е с 12 000 квадратни метра площ, 4 етажа, огромен двор, където ще бъдат направени безкрайно много неща, но това според мен в момента си заслужава да се покаже, а творбите на Кристо те първа ще се подреди, но ще могат да бъдат видяни в петък след 6 часа. Мога да ви покажа само някои от нещата, посветени на живота на Христо Явашев. Примерно дневника в Априлската гимназия. Пълен отличник, се оказва. Неговия клас, разбира се. Това е, може би, 40-та година, ако не се лъжа. Още също и неговия бележник. Това е само малка частица от нещата, които могат да бъдат разгледани. Този чин, примерно, може би е от епохата на Христо Явашев. Може би и той е седял тук на подобен чин. Но все пак, нека да ни разкаже повече за тази идея, за дните на отворените врати и за арт-центъра, куратора госпожа Маргарита Доровска. Госпожо Доровска, как се решихте на такава огромна стъпка? Това е наистина невероятен труд да съберете, да синтезирате толкова много творби. И освен това, този център няма да бъде само посветен на Кристо и ще има и много други неща. Какви са те първо? Здравейте! 35-та година е роден Христо Явашев. Той наистина е дете чудо, но на 5 още не е бил в гимназия. Дневниците, които видяхме, са от края на пребиваването на семейството в Габрово. Това е 47-50-та година. 50-та година той учи само една единствена година в Априловска гимназия. Това е изложбата, която се казва Роден в Габрово, за която работихме заедно с Евгения Танасова-Тенева. Тя помогна много с проучването. Екипа на Музея на хумора и сатирата се включи активно. Така че това е разказа за Христо и семейство Явашеви в Габрово. Примерно тук на тази снимка, това Христо ли е като дете? Това са Христо и Анани и Цвета. Тази снимка, струва ми се, че е от Варна, да. Проследяваме живота на семейството в Габрово, но това е само едната изложба. Другата изложба е посветена на проектите на Кристо и Жан-Клод. И всъщност, може би, сега да кажем какво друго има в центъра. Разбира се. Така е. Съпак огромна площ, невероятни пространства. Точно така. Имаме артисти, които от вече почти няколко месеца бавно завземат своите ателиета. Направихме няколко резиденции, няколко
проекта в публично пространство, в пространството около центъра бяха реализирани тук от български и норвежки артисти. По време на самото събитие, което отваря в петък, 6 часа вечерта и затваря врати центъра в 6 часа в неделя, тогава и само тогава може да дойдете. Той все още не работи с публика. Това е нещо като демо, възможност да видите сградата и да помечтаем заедно за това какво предстои. Но имаме отворени ателиета на художници, имаме детски работилници, в които децата ще могат да си направят умален модел на мастабата. И ще рисуват пейзажи, много наподобяващи проектите на Кристо, т.е. те ще могат да направят свои предложения за това как би могло да изглежда в познати им пейзажи в Габрово. Имаме прожекционна програма и имаме една страхотна инсталация, която звукова инсталация, която е дело на Стефан Щерев и Емилиан Гацов Елби, което свързва историята на сградата, времето, в което тя е била училище, темата за текстила, история на изкуството с някои от ключовите произведения за 20 век, звука, нишката, която е част от, с която се прави плъта, но и нишката, която е струна, плъта, който може да облича, но може и да заглушава. Така че един така богат набор от метафори ще могат нашите гости да чуят, да преживеят и да докоснат, защото тя е много тактилно преживяване. Наистина си заслужава. Но нека да разгледаме още малко, все пак зрителят иска да види някои от нещата, които вече са подредени, така да, или иначе. Да, в изложбата представяме фабриките примерно... и домовете, които са свързани с историята на семейство Явашевия. Това, което, в което вие се загледахте, е списъка, който да. Е направен при национализация на фабриката. 47-ма година. 47-ма да, национализират, да. Знаете, фабриките в България и тогава се прави такъв инвентарен списък. Тук виждам нещо. Железни варели. Всичко, да. Всичко каквото всяко нещо, е могло... което е било в фабриката е описано тук, но да, железните варели бяха една интересна да. Връзка с... Едно това, което знаем като творби. Материалите, да. Много от неговите творби, но да, материалите, с които Кристо и Жан-Клод работят. Да, да, да. А това какво е? Това е едно много срамно писмо. То е доклад от професор Петко Кунин, министър на индустрията, който предлага на министър-председателя от 48-ма година, 20 август. Горе-долу в писмото се казва, национализирахме им фабриката, ма им оставихме жилищната част, която е до фабриката. И тези хора там ни дразнят, пък нашите работници. Може да си направят една столова, затова предлагам да им вземем жилището. Да, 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 колко грозно. А това? Да, времето е било грозно. Ами това са чертежи, които са за узаконяване на обекти, а това конкретно са чертежите на фабриката. Явашев правят един така от историческа гледна точка, вече познат като шега факт, да си купиш фабрика преди 9 септември, но те наистина започват да строят семейната фабрика малко преди 9 септември. Да, да, да. Едно странно чувство за хумор. Така е наистина. Може да видим и съвсем малко и от другата част. Да. Все пак не можем да покажем всичко. Връзката с текстилната история на Габрово, мястото, в което се намираме и всъщност как Явашеви се появяват в Габрово. Това е личният картон на инженер Владимир Явашов от Инженерно-архитектната камара. Бащата. Това е бащата на Христо, който идва 26-та година в Габрово, поканен да работи като инженер-химик за
фабрика Принц Кирил, голямата фабрика на италианската фамилия Пизанти. Всъщност Явашев не са от Габрово. Да, Владимир се появява тук, за да работи за текстилната индустрия. Това е дълга също и сложна история, но в някакъв смисъл са от семейството има корени в Дряново, след което Анани Явашов, дядото на Христо, живее в Разград, където има и експозиция, посветена на неговото дело. Той е един от големите просветители, в някакъв смисъл и първите музеолози в България. Изключително интересно, повярвайте. И това е само една малка част от нещата, които посетителите в петък от 6 часа могат да разгледат. Заповядайте. Много благодаря. От сърце успех на прекрасната Маргарита и браво на нейната енергия. Това е наистина би било едно славно дело, ако стигне до своя хубав финал. А ние продължаваме напред с още едно събитие, свързано с изобразителното изкуство. Изложба на художника Васил Стоев беше открита в галерия Вежди. Творецът, който, знаете, показал своите произведения по целия свят, продавал е свои картини къде ли не, дори през аукционни къщи като Сотбис, представи живопис и абстракция, ето още от откриването. Единомислието и талантът срещат Васил Стоев и Вежди Рашидов още в студентските им години, за да станат приятели за цял живот. И това приятелство стои в основата на последната изложба на Васил Стоев, наречена Странно. Само да ви кажа, че аз когато започвам да рисувам, не знам точно какво ще излезе. Смисъл, не знам точно какво ще нарисувам. Мене ме води емоцията, процеса на самия творчески процес, работата по време на... И идва един момент, в който се казвам, да, картината става. Това е. Много е простичко и много лесно. Рисувам с удоволствие и с желание. И в момента на рисуването понякога не знам и къде се намирам. Просто потъвам някак се в самата работа. Търсихме една съпоставка между колорита на картините, формата, защото все пак галерията е прекрасна. Тя е много така, като парижките галерии в Франция. И решихме на 2-3 места да има като акценти няколко по-големи платна и другите неща вече в фаза за покриве пространството. Професор Чавдар Попов е открил първата експозиция на художника и от десетилетия следи неговия път. Мисля, че той е един от най-изявените наши живописци и това, което виждаме тази вечер, го потвърждавам според мен, защото тези картини представляват една великолепна живопис преди всичко. Те са до някъде абстрактни, тук там е фигуративни, имат някакви, как да кажа, характеристики, които навяват определени асоциации с природни мотиви. Представляват едно много особено своеобразно единство между рационално и емоционално, което е характерно за живописния почерк на Васко Стоев. Докато организира изложбите в своята галерия, Вежди Рашидов признава, че вижда българските творци в друга светлина. Друг е погледа към изкуството през галерията. В такъв случай той е на едно и също. Едно е да гледаш от ателието си по друг един начин, друго е през галерията. Да, през галерията продължавам да мисля, че има много интересни автори. Защото когато гледаш едно произведение, това е лъжливото впечатление, но нареден един автор един до друг, това е вече една обща представа за неговите и отклонения, и посоки на вървеж. Иначе това е така, друга призма, през която причупваш автора. А погледът към творбите е безкомпромисен, защото търси не само таланти, но и приятели. Това беше от нас за днес. До утре. Живот и здраве!